Десетки деца изпълниха фоайето на община Благоевград по време на детския коледен панаир, който се провежда в рамките на 2 дни в областния център. Инициативата се организира за трета поредна година от фондация Easy Art и община Благоевград. Тази година, освен традиционните ателиета за изработка на коледни преспапиета и празнични сладки, децата могат да напряват и интересни маски с Елена Рудов. В ателието за коледни картички пък малчуганите се учат как да изработват атрактивни 3D модели. Елха. И с какво ще я украсиш? Еми с брохат, звездички и звездички. Специална архитектурна работилница, участниците в коледен панир могат да направят своя красива декорация за празника. По традиция малчуганите в коледния панир изработват и коледна играчка или гирлянди. Най-голяма атракция предизвика от децата така нашумялата напоследък пинята. Взех златна паричка, гумичка и едни бомбонки. Тук беше много забавно и беше супер!